Историята на България може да бъде проследена назад до първите селища в района, които датират най-малко от 1,4 милиона години 632. Кубрат повежда българите при създаването на Велика България, независима държава на север от Черно море. 1018-1185. България е част от Византийската империя. 1396. Османската империя завладява България и следващите 5 века са известни като Турско иго. 1878. Санстефанският договор признава автономна България, но Берлинският договор създава по-малко българско княжество. 1886. Източна Румелия е присъединена към България. 1908. България се обявява за независимо царство, а Фердинанд приема титлата цар.